Здравейте, мили гости! Днес съм наистина в много хубаво настроение. Не знам за вас какво настроение ви е днес, обаче на мен ми е наистина много хубаво настроение. Днес имам намерение да ви прочета една приказка, която е много хубава, с хубава полука и среща в доста книжки. Приказката се казва Слънцето и вятърът. Да започваме, за да не губим повече време. Слънцето и вятърът. Слънцето и вятърът спорили кой от тях е по-силен. Аз съм толкова силен, че мога да издуха всички облаци от небето, казал вятърът. Слънцето пък рекло: аз съм по-силно, защото мога да изпаря водата от морето и така да направя още повече облаци. Двамата спорили така дълго време. Тогава видели по пътя под тях да върви момче, облечено с палто. Да видим кой ще успее да свали палтото от гърба на момчето, предложил вятърът. Слънцето приело. Пръв вятърът задухал с все сила, най-напред в лицето, после в гърба на момчето, но колкото по-силно духал, толкова по-плътно момчето се увивало с дрехата. Вятърът духал и накрая се отказал. Дошъл ред на слънцето. То се показало иззад облаците и огряло земята. Погалило с лъчите си момчето, на него му ставало все по-горещо и по-горещо. Скоро вече не можело да понася горещината, затова свалило палтото си. Така слънцето победило. Полука! Любимата ми част от приказката наистина е полуката, затова и нея ще ви я прочета. Полука. С добрата и убеждение можеш да постигнеш повече, отколкото с сила. Край! Искам да ви кажа защо в последните няколко клипчета, които аз съм правила, все ви чета приказки и накрая ви чета и полуката. Защото аз много обичам приказките и имам намерение много част от хората в България или в която и да е държава да знаят доста приказки. Защо ви чета и полуката? Защото любимата ми част от приказката наистина е полуката. И имам също намерение всички хора по целия свят да знаят много полуки от приказките и много приказки. Затова чета и полуките и затова чета в последните клипчета само приказки. Иначе, ако имате намерение да видите още мои клипчета, имам доста клипчета в YouTube, наистина. Имам един с балон, имам един с още един балон, имам аеробика с Кати, имам с моето морско свинче и още дори не се сещам за всички. Имам много клипчета в YouTube. Ако още не сте ги видяли, вижте ги. Много са интересни наистина. И дадете по един палец нагоре. Пишете долу в коментарите дали ви е харесала приказката. Чао, хора! И до нови срещи!